Ето някои от често срещаните симптоми на бременността през третия триместър. Киселини. Бебето взема допълнително място в тялото ви и може да е по-трудно да се смели храната, която води до появата на киселини и стомашно разстройство. Ако ядете малко, но начесто и пиете мляко като добър неутрализатор на стомашните киселини, може да си помогнете. Хемороидите са също често срещано оплакване на всеки етап от бременността, но тъй като теглото на бебето ви притиска червата, вероятността от развитие на сърбеж и болезнени формации около ануса се увеличава. Може да използвате различни локални средства за успокояване на дискомфорта, причиняван от хемороидите. Те могат да бъдат закупени от всяка аптека. Дискомфорт в гърдите. Гърдите ви вероятно ще се увеличат през цялата бременност, но през третия триместър може да започнете да чувствате и дискомфорт. Ако още не сте го направили, сега може би е момента да купите няколко сутиена за родилки, за да се чувствате удобно и комфортно през периода на бременността и след раждането.